Тъй, за протокола аз се казва Вики. Предполагам всички се познаваме, поне позимаме поне друго. И днес ще ви изнеса една лекция за... Нямам идея за какво. Неделски хора игри и място, откъдето всичко това е тръгнало. По-настоящен съм художествен ръководител на този танцов ансамбъл Средец. Неделните хора и игри са едно от най-живите и устойчиви проявления на традиционната българска култура. Те не са просто форма на забавление или отмора след работната седмица, а дълбоко вкоренен социален, духовен и културен феномен, който векове наред обединява общността, предава ценности и съхранява идентичността на българския народ. В исторически план неделното хоро възниква като естествено продължение на традиционния селски бит. След дългата и тежка работна седмица, неделята е била свещен ден, ден за почивка, срещи, общуване и празнуване. След църковната служба хората не са бързали да се приберат по домовете си, а са се събирали на Мегдана, в центъра на селото или в близкия град. Там се е раждал истинският празник. Интересен факт е, че в много области на България неделните хора са събирали хора не само от едно село, а от много околни населени места. Така неделният Мегдан се превръща в своеобразен социален център на района, място за срещи, надигравания, песни и игри. Това е било и едно от най-важните пространства за общуване между младите хора. Често именно на неделното хоро са се създавали бъдещи семейства. На Мегдана мъжете показвали силата, ритъма и майсторството си в танца. Кой е най-игрив, кой е най-издръжлив, кой ще надалее в надиграването. Жените се кипрели, гласели се, обличали си най-красивите си ръчно избродирани носи и пеели песни, а децата играли традиционни игри около хорото, като по естествен начин попивали ритъма, движенията и духа на общността. Неделното хоро е било място без социални бариери. В него са участвали млади и стари, бедни и богати, мъже, жени, деца. Всеки имал своето място в хорото, а хванатите ръце са символизирали равенство, взаимна подкрепа и принадлежност. Там всеки е можел да покаже своите умения, било то в танца, в песента или в красотата на носията си. Основната мисия на неделните хора и игри е съхраняването и предаването на нематериалното културно наследство, танци, музика, обичаи, игрови форми и социални ритуали. Това е жива памет, която не се учи от книги, а се усвоява чрез преживяване, участие и личен пример. Чрез хората и игрите младите поколения естествено възпитават ритъм, координация, дисциплина, етикет и уважение към по-възрастните. Този тип социален контакт е изграждал у поколенията чувство за принадлежност, отговорност, колективност и съпричастност. Ценности, които и днес остават изключително актуални. В съвременния свят българският танц е изправен пред редица предизвикателства. Урбанизация, обезлюдяване на селата, дигитализация и все по-ограничено живо общуване, както и загуба на традиционния ритъм на живот. И въпреки това нуждата от общност, идентичност и човешка връзка остава силна. Идеята за неделното хоро бележи и важен преход, пътят на хорото от селския Мегдан към градската среда, а в по-късен период и към сценично обработения фолклор. Именно от неделните хора започва осъзнаването на танца като културна ценност, която може да бъде съхранена, развивана и представена пред публика. С годините то намира нов живот, чрез преминаването от мегданския към сценичен фолклор, чрез създаването на нови танцови състави, ансамбли, школи, фестивали, събори и образователни програми. Съвременното развитие на танцовия фолклор съчетава съхраняването на традицията с нови сценични форми и спектакли, които говорят на езика на публиката днес. През 1937 г. е създаден най-старият самодеен танцов ансамбъл, който продължава своето съществуване вече 89 години, а именно танцов ансамбъл Средец. Тогава той е създаден под името танцов състав Седянка,
от Йордан Николов, Маргарита Дикова и група ентусиазирани младежи. Според исторически данни, още преди тази година, а именно 1935-36 година, датират танцови състави, които са танцували вече обработен фолклор, но през годините те са прекъснали своята дейност. Историческите данни сочат, че основоположниците на сценичния фолклор са именно тези хора – Йордан Николов, Маргарита Дикова, Руцка Колева, Борис Цонев и други от тяхното поколение, които пренасят танца от мегданското хоро на сцената. Именно Маргарита Дикова е основоположник и на използването на класически екзерсисът в българския народен танц, като създава екзерсис на базата на движения от българския фолклор, които и до ден днешен се използват за техническо развитие на танцорите. Сценично разработеният танц, наричан още дивертисментен, отбелязва първия начален етап в развитието на българския сценичен танц. Видовете сценични танцови форми в българските народни танци са дивертисментна, сюитна, тематична и сюжетна форма. Неделски хора игри в София е едно от последните и безспорно част от произведенията, които са шедьоври в творчеството на изтъкнатия български хореограф Димитър Димитров. Създаден през 1991 година, този танц може да бъде определен като своеобразен хореографски разказ за духа на Софийско, за срещата между селото и града и за неделния Мегдан като пространство на общуване, съревнование и празник. Танцовата композиция пресъздава събирането на Мегдана в неделен ден, моментът, в който моми и момци от различни села в околността, както и онези, които вече живеят в града, се срещат, надиграват и надпяват. Неделният ден се превръща в сцена, на която всеки показва своята принадлежност, характер и умения, чрез танца, песента, облеклото и поведението си. Музиката към неделски хора игри в София, написана от талантливата композиторка Живка Клинкова, е ключов елемент за цялостното въздействие на произведението. Тя преплита в себе си сложни и характерни за българския фолклор неравноделни размери, които се развиват органично и плавно и преливат от песенна към инструментална форма. Именно това музикално движение създава естествена драматургия и води танца напред. Чрез музикалната постановка се разгръщат различните роли на участниците, момите получават пространство да покажат певческите си умения, а момците своята сила, ритъм и виртуозност в надиграването. Песента и танцът не съществуват отделно, а се допълват, като създават цялостна картина на неделния Мегдан. Жив, динамичен и многогласен. Особено силно е и многопластовото изграждане на музикалната форма, чрез което последователно навлизат различните групи и социални прослойки в обществото. Това постепенно наслагване на музикални и танцови линии отразява естествения процес на събиране на хората на Мегдана. Първо едни, после други, докато празникът достигне своята пълност. По този начин музиката не просто съпровожда танца, а се превръща в равностоен разказвач, който подчертава социалните различия, съревнованието, общността и празничния дух на неделния ден в Софийско. Особено ценен е начинът, по който чрез хореографския текст и ясно се откроява разликата между селския и градския човек. Тази разлика не е просто социална, а културна и естетическа. Тя се изразява в движението, стойката, жеста и най-вече в народния костюм. В постановката дамите са облечени в 3 различни костюмни варианта, които носят ясна символика. Син софийски костюм, характерен за селата в Софийско поле. Ихтимански костюми в зелено и бордо, които представят жените от различните градски части и периферии. Чрез тези костюми хореографът визуално показва разнообразието в рамките на едно и също етнографско землище и подчертава социалните и културни различия между селото и града. По същия начин са изградени и образите на момците. Техните костюми също ясно разграничават селския от градския стил, не само като кройка и украса, но и като внушение за начин на живот, самочувствие и социален статус. Особено силен детайл е обувката, използвана като художествен знак.
При момите, скарпините са характерни за градските дами, символ на по-модерен градски начин на живот. Цървулите остават белег за по-бедно селско население. При мъжете ботушите подчертават градския стил и самоувереност, докато цървулите са присъщи на селските момци. Тези на пръв поглед малки детайли превръщат танца в изключително богат визуален и социален разказ, в който движението, костюмът и музиката работят заедно, за да предадат духа на епохата. Неделски хора игри в София не е просто танцова композиция. Това е хореографски документ на времето, който показва как неделният мегдан е бил място на среща между традицията и променящия се градски живот. Произведението съчетава автентичен фолклор с сценична драматургия и остава едно от най-ярките доказателства за майсторството на Димитър Димитров да разказва истории чрез танца. Танцът неделски хора игри в София продължава да е част от активната практика и обучението по български танцов фолклор. Той се изучава и изпълнява в Националното училище за танцово изкуство, където служи като важен образец за изграждането на нови танцори и бъдещи професионалисти. Чрез него учениците не само усвояват специфичния стил и характер на Софийската област, но и се докосват до дълбочината на сценичния фолклор като художествено изразно средство. Като основна част от репертуара на танцов ансамбъл Средец, Неделски хора игри в София има активен сценичен живот и е носител на редица отличия от национални и международни фестивали и конкурси. Сред най-престижните признания е наградата Сребърна брадва, спечелена на големия международен фолклорен конкурс в град Закопане, Полша през 2016 година. Отличие, което утвърждава танца като художествено значимо произведение и доказва неговата силна въздейственост върху международна публика. Тези успехи показват, че Неделски хора игри в София не е просто част от миналото, а живо наследство, което продължава да възпитава, вдъхновява и представя българския фолклор достойно както у нас, така и по света. Най-важното, което трябва да се запази, е същността, живият контакт и споделеното преживяване. Българският танц е мост между миналото и бъдещето, носител на национална културна идентичност и силен инструмент за изграждане на общност, доверие и принадлежност, ценности, които стават все по-рядки и все по-ценни. Чрез танца, предаван на младите поколения, у децата се изграждат увереност, умение за работа в екип, уважение към корените и любов към българската култура. А днешните отворени врати към света дават възможност българския фолклор да бъде представен пред международна публика, превръщайки се в средство за културен диалог и културна дипломация. Неделните хора игри не са просто спомен от миналото. Те са коренът, от който тръгва развитието на българския фолклор, жива традиция с огромен потенциал за бъдещето. Те възпитават, обединяват и вдъхновяват. В съвременния свят ролята им е дори по-значима, като противовес на отчуждението и като източник на смисъл, принадлежност и културна устойчивост. Съхранявайки и разработвайки българския танц, ние не просто пазим традицията, ние пазим човешката връзка помежду си.